Двама руски моряци от екипажа на плаващата под белиски флаг дълбач Камилфорд са загинали при инцидент на 3 юли вечерта. Те са били рулеви и готвач на плавателния съд. Дълбачката е плавала от Бургас за Констанца, но след трагичния инцидент е отклонена към Варна. Подаден сигнал към система за управление на трафика. Той е прехвърлен към спасителен център. Уведомен бях и аз, и колегите, в резултат на което се взема решение кораба да бъде отклонен от пътя си, поставен на кей във Варна, определения кей. Качиха се пилот, представител на Морския спасителен координационен център за събиране на първоначална информация. Така че горе-долу при пристигане на кораба ние имахме някаква информация какво да очакваме. Беше поискане в тази връзка съдействие от Главна дирекция пожарна безопасност защита на населението, за да помогнат и колегите много професионално от тук нататък поеха случая, свършиха работа, изкараха телата по начин, който, нали, да може да бъде продължено правилно разследването. За съжаление, беше установено смърт на двамата. Така че от тук нататък прокуратура, следствие работи и както и ние по отношение на това дали организацията на службата и на работата на кораба е била съгласно международните конвенции и изискване. Причините за трагедията са в процес на изясняване. Образувано е досъдебно производство от Варненската районна прокуратура.